Така, добро утро, моите хора! Бей! За мен си е добро утро, между другото, защото тък му ставам. Питайте кой нормален човек се събужда в 4:30 сутринта. Преди, нали ме знаете, по това време, дето се вика, си лягах, че даже към 6 сутринта, сега съм точно обратното, вече като пенсионерите, лягам си 8-9, събуждам се по това време, направо, какво да ви кажа, но така да ви кажа, се чувствам доста пълноценен общо взето, но оставете моя режим, дайте да видим за какво иде реч тази сесия. Тази сесия, да ви кажа честно, усещам, че се изчерпах от тематични сесии и наскоро си прегледах канала да видя за какво иде реч. Правил съм 5 линейна сесия, като 5 линейните сесии, тя още не е качена между другото, имам 100 линейна сесия, имам 20 линейна сесия, но 40 линейна сесия нямам. Общо взето в тази сесия ще иде реч точно за това, ще играем само 40 линейни игри, пък знам, че масово вие много ги харесвате и то ще бъде май общо взето плодова сесия, ще видим какво ще бъде, знам, че ще играем само 40 линейни игри, депозита е 340 лева, защо е такъв, питайте, ма не мога ви отговоря, нещо така по-некръгло да бъде. Друго. Да, започваме с Flaming Hot-а, знаете, топ мраза е на моя игра, но е все пак 40 линейна и трябва да я влезем. И да, от вас се иска, знаете какво се иска, да стискате палци, да пожелаете късметите, нека да си получи една приятна, поне приятна сесия. Айде, ще се включвам, ако стане нещо. Я, моето коти. Да ви кажа, метнахя. Мисля да и се заям, и мисля да и се заям много. Защото това е може би една от игрите, в която не знам дали съм виждал нещо свясно изобщо някога, де. Ама, сега ще видим. Оу, ей, че приятно тръгнаха. Много приятно тръгнаха. Оу, че... Оу, добре! Бананчик! Бананчик, бате. Ох, банана. Ах, банана. О, верно кеф ми стана, като го фана. Добре, това беше много приятно. Браво. О, добре. Тя май ще продължава, бе? Май ще продължава, баце, баце. Опа, огин, огин. Откъде е тая енергия рано сутрин, не знам, да ви кажа. Пия в момента едно силно кафе. Аз дето, в принцип, само трифено пия, нищо друго. Ма той път съм си направил едно зверско силно кафе. Сигурно до края на клипа ще изчаткам и ще стана един свръхенергичен, ама ще ме извинявате от кафето, е. Другата ни 40 линейна игра, 40 Lucky King, пак не бих казал, че е една от любимите ми, май, да ви кажа честно, много 40 линейни не са ми любими, но да, 40 линейна сесия, влизаме, няма как. Flaming Hot-а даде си каквото си даде, не знам защо днеска така. Нещо ми е на дебело. Събудил съм се в дебело настроение. Почваме от два, пък доколко ще стигнем, ще видим. Да, ако става нещо, ще се включвам. Това щеше да бъде много гръзиво, ако беше продължил до края. Мини гръздълбер. Браво. Въпросът е, че върна поне баланса ни. Май от 500 ли почнахме? Май от 500. Даде лека горница. Ще поджъгам още малко на 4, ама пак ще пробвам като флейминга на 6, защото нещо шестичката ми се вижда доста горещо. Пък и днес съм, както казах, дебело настроение. Боц и да видим какво ще стане. Ооо, добре. Камбанаци! Камбаните звънят. Между другото, те май са вторите по сила ли тук или гроздо беше второ по сила? Не, май камбаните беше. На 40 лените, между другото, никога не мога да оправя плащанията. В смисъл такъв, символите, въобще не ги помня кой подред беше, кой колко плаща и т.п. Който знае, играе ги от много години, ама пилешки мозък, не мога да запомниш нищо, какво да направя? Я да вземем, я на 6 малко. Таман сме леко горница. На смисъл 500 не почнах. До 500 някъде ще й дам, но 6 леве! Ама не знам хем да се радвам ли, да се дразня ли, видяхте ли, само трябваше едно просто грозденце. На четвърта някое друго нямаше въобще да е зле. Но и така сме доволни, както обичам да казвам. Браво! Lucky King-а как така се представя добре за момента. Направо чудо на чудесата. Ууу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 ooo
Добре, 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 седмици. Сега, не съм много, ах, две не връзва. Не съм много, но са седмици това. О, моето коти. Брао, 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 брао. Чина, шест ги барнах. Брао, бе, брао. Ох, еми сега вече ще е спокойна сесия, да ви кажа. Сега вече ще е спокойна сесия. Така, от тоя дъртия, да ви кажа, изобщо не съм го очаквал. Изобщо. Това беше много приятно. Ще продължаваш ли, бе? Да взем да я махнем на 1500, викам аз, Майя. Или да я поджигам още малко. Уу, добре, камбанаци. Камбаните звънят. Добре, огън сме. Тук продължаваме, значи. Не, да. На 1600, не. На 1500 я махам. Задължително. Задължително. Ах. Така, следваща игра. 40 Burning Hot. Следваща ни 40 линейна е тя. Кинга на 600 го махнах. Нещо бъдо свидя. Викам, защо да му давам още тя и седмици? Даде и камбани, даде и какво ли не даде? Че и грозета видяхме. Та решихме директно на 600 да го махна, да не го мъча повече до 500. И сега. На тази много се надявам. Първите две не се надявах изобщо, те пък много добре писаха. На тази много се надявам, имам усещане, че нищо няма да даде, но ще видим какво ще бъде. О! Ей, днеска много камбанариен ден, малко камбанария с черешък. Добре, върна поне. Че до сега между другото 100 лева и дадох на 2. Почти нямаше линия, почти нямаше линия. Добре, браво. И портокаляк. Браво. Браво, браво, браво. И тази дигна, само че не знам дали да продължавам още или. Ама и за 6, и за 6. Оо, тя нещо става, бе. Не знам дали сте забелязали някой път, но Burning Hot е пък и не само тя, повечето 40 линейни. Браво. Правят, да кажем, 30-40 празни врътки. Много празни врътки. И изведнъж после пуска, да кажем, 5-6, които са доста стабилни врътки. Едно такова на вълни са ми. Не знам. Айде, дойде момента и за шестичката ни. А, добре. О, айде, мале единца, много силни. Много са силни, искам ги до края един път да ги видя. Между другото, май на 40 дените дини не съм виждал никога екран. Никога. Искам да видя екран един път, аз дини. Гледам в групата, се качвате някакви екранчета, аз само е такъв, като дете близалка гледам. Ей, за малко да ми се сбъдне това, което исках с дините. Добре. Шестичката пак, браво. Шестичката пак е много на... О, то стана... О, продължаваме. Нещо е на кеф шестичката, бе. Май това си стана сесия. Не май, ами 100% си стана сесия. И даже май мисля да взема да си я кача днес. И един път да кача прясна сесия. Защото всеки път, примерно, правя някаква сесия и да кажем след 3-4 дена я качвам. Или даже някой път ми се насъбират повечко, когато съм имал повече хубави сесии. Въпреки, че има, нали, много суша периоди. Но някой път, така, някоя сесия стои с месец в папката ми и не я качвам. Но тази мисля да взема да я кача, пък и седмаци видяхме, бе. Тази мисля да взема да я кача директно след края на сесията. Слагам граница 1500. 1500 задължително тегля. Като след като я свършим тая сесия, монтираме, качваме и ще гледате една прясна сесия. В момента колко е часа не знам, но... Абе, като я измонтирам някъде рано сутринта, ще гледам да я кача. Та добро утро! Така, следващата ни 40 линейна. 40 супер хот. Може би най-играната 40 линейна игра някога. Въпреки че, те да знам, нещо... Може би ще ма целите с камъни, като ви кажа, ама аз не я харесвам. Не ми е, не знам, не е много моята игра като цяло. Ама знам, че много от вас се харесват, така че дано видим нещо в нея. А, добре. Портокаляци! Между другото, за всяко едно, за всеки един символ имам някаква песничка, деца вика. За камбаните, нали? Камбаните звънят. За сливите,
Кой е краля? Ама за протокалите нямаме никаква песничка. Трябва да взема да си измисля някаква песничка, нещо и така да ми дига настроението, така като видя протокаляк. Протокаляци, протокаляци, големи стекат моите мостаци. Не знам, някаква простика. Трябва да измисля нещо. Трябва. Така, 40 мега кловър. 40 суперхота, между другото, махна го и беше първата 40 линейна до момента, в която изяде малко. Просто не щеше нищо да дава, да се вика с ясно кой знае какво. Та сега, 40 мегакловър е на тази, ама изобщо не и се надявам. Знаете, тя си ми е топ мразена, ама като ви кажа топ мразена, това е топа на топа мразените, разбирате ли? Толкова не я харесвам тази игра. Всеки път като е вляза, всеки път ни на лайф, независимо където и каквото и да им предлагате, и всеки път ви казвам, че на тази игра аз нищо не мога да хвана. Ама, днеска е 40 линейен ден, така че ще я мъча и се надявам да се върна с нещо хубаво. Стискайте палци. Ах, как тръгна! Как тръгна за лаудчетата ми! Иначе са много красиви лаудовете. Много са красиви, няма спор. Готини са направени. Ей, браво! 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 Умирисано! Браво, умирисано! Как се отпусна, типе! А така бе, затвори ми устата бе, затвори ми устата, покажи, че браво бе, 200x, покажи, че ставаш бе. Третия по сила символ, тук дори не знам кой символ, колко е силен смисъл. Браво бе, ей, красотичка, много красиво стана, направо да не вярваш. Та е умирисаната, капа се отпусна. Това между другото може би ми е първият удар на тази игра. Абсолютно първият удар от сумати и години. Наистина. Ужас. Въпросът е, че много добре ще се закръгли баланса. Има още заминаване, ама май ще тегля да ви кажа защото. Защото... Две са си две. Да, теглям. Теглим хора, колкото сме минали 40. А, пак малка петичка. Я чакай. Аре, объркай се, дай още нещо, бе. Дай, че имам да минавам още 40 линейни ден. Добре. Ама не, на две наистина ще ги тегляне. О, добре, грозденца. Ах, доларите, че не върза. На две определено. Определено, защото... Не са малко. Изобщо даже. Браво, бе. О, добре. Няма да е последна. Ще има още. Браво. Ще имаш за още една 40 линейна. О, тя пък нещо и стана, бе. Тя нещо и стана. Стана. Чакайте, че пак диалекта вкарвам. Откъде идва този диалект? Направо се изнервям. Ама много бързо го прифащам от някъде. Направо ужас ми е. О, добре. О, тая умирисаната, гледай какво прави. Какво ти стана на тебе, бе? Да, ще има и друга 40 лена. О, ма тя не спира. Ще има и друга още една 40 лена. Няма свършва сесията, значи. Хм. Още можем ли? Май спря. Да, на 200 я махам. Да. Така, и последната 40 лена, въпреки че не е сигурно дали ще бъде последната. Знаете, много често се случва да имаме 5-6 последни игри. Ама... До 2 и давам на тази. Знаете, няма как просто, добре, първо зарче. Няма как без в 40 лейна сесия да не вкараме и зарчета 40 лейни. Въпреки, че пак естествено не съм много мой любим вариант. Ама, ще видим какво ще стане. Дано видим много зарчета. Е, дано видим поне 2-3 зарчета. Айде, 3 много, ама поне 2 зарчета, така да се отпусне, ще бъда супер доволен. Добре. То малко наебем страна, ама... Зарчи си. Важното е да падат. За сега държи поне. Оу! Оу, добре, сливаци. Кой... Тук не знам дали има, той май няма да е нещо, кой знае какво чак. Да, няма 100x. Няма да пеем песничката. Днеска нямаме сливаци, бе, хора. Къде са сливаците? Така цял екран нещо, тъй да ми напълни сливаци. Йок.
Добре. Оп, малко сливаци пак. Браво. Абе, хвърля си ги зарчета, не е да не ги пуска. Въпреки, че има някой път едни периоди, дето може 50-100 вратки. Добре, пак зарче. Има някакви периоди, някой път въобще няма зар. Ама въобще. Добре. Е, това вече е хубаво поставен зар. Има няколко петички. Добре. Само ви ми парите, браво. Е, ми че джигна. 200 е влязохме, на 400 сме. Въпросът е... Въпросът е какво да я правим. Ще мъча до 300 и на 300 май ще махна. Там да вземем някаква горница. Знаех, че трябваше да я махна на 300. Бях убеден. Да видим шестицата какво прави и какво става. А, добре. Оп, добре. Много добре. Браво. И седмиците върза. Браво. Е, сега вече ще махна на 300 задължително. Ама все пак ще я помъча на 6 още малко. Стотинки. Браво. По едно време се бях притеснил, хора, доста време нямаше зарче. Много време нямаше зарче. Така, следващата ни 40 линейна е Flaming Hot, само че екстрим версията. Тази, която е с катер, долърчето е с катер. 3 долърчета, 10 безплатни вратки, 4, 20, 5, 30 безплатни. Надяваме се да видим с катера, па надяваме се да видим и нещо и в базовата. Ще видим какво ще стане. Линия няма. Знаете ли какво е, че линия няма? Ама няма линия никаква. Може би до сега две линии да е направил максимум, не повече. Празно, празнота. Ако става, линия бе, човек. Няма шестичката, бе. Ба, такова нещо. Ай! Ей, ау, чакайте, то респин имаше. А, браво, още един. О, добре, айде, пети, длъжна си, длъжна си. Една линия ли си направила, дай. Айде бе, длъжна беше бе. А, слот игра никога не е длъжна, ама все пак. Добре, хвахме с катера, 20 вратки. Yeah, baby! Поздравления, ви печелите 20 свободни игри. Благодаря. Така, сега, размандръсали са тука жестоко. Добре бе, айде линия, малей тя е, и в скатер е същата като базова, линия няма бе. Гледай, една линия няма в базова, в скатер. Какво става с тази игра бе? И в базова беше така, а линия, слава тебе линия. Много зле, много зле. Добре, почна да прави някакви линии, вече чак да изпадна в истерия да ви кажа. Просто... Добре, айде. Даде нещо. Ами, толкова се решила, толкова се дала. Ох. Мале, много лоша беше базова. Много лоша беше. Даже не мисля да я мъча още много да ви кажа. Е, тук закръгляме малко и махам. Така, върнах се хора в Flaming Hot, само че оригиналната версия. Не екстрима. Тъй като преди това, нали, влязох, сякаш така добре беше да я пробвам още един път за всеки случай да видим какво ще бъде. И да. Абе, това си беше. Ама да ви кажа, сесията на мен си ми хареса с единиците, видяхме няколко не лоши екрана. 40 линейната сесия си получи абсолютно успешна, какво отръхме с тези седмици. Надявам се и на вас хора да ви харесала тази сесия и... Чакайте само, че с тези залози да я закръгля и да ви кажа чао. Готово. Вие внимавайте, не прекалявайте, играйте разумно и спазвайте златните правила на разумната игра, които съм писал долу в описанието под всеки един клип. Цунки, мунки, помо, цунки, моите малки сладки шушоковци. Това бях аз, Петров Слотс. Желая ви късмет и успех. И до следващия път. Ей, и забравих да кажа, ама вие не забравяйте да се абонирате за канала, че ще ви шляпам под опетата.